как да разберете през първите дни след раждането, че детето суче добре? Когато наблюдавате детето как суче, обърнете внимание главичката му да е леко извита назад. По този начин му давате възможност да отвори по-широко устичката си и да охване по-голяма част от ареолата. Засукването е косо. Отгоре се вижда по-голяма част от ареолата, отколкото отдолу. Когато поддържате подходяща поза, давате възможност на детето да опре брадичка в гърдата, а ноздрите да се освободят. Ако това не се случи, можете да притиснете към себе си седалището на бебето. Носът ще се освободи. Ще се успокоите, че детето ви суче добре, когато видите устните му да са обърнати навън, мускулчетата пред ушите да се движат, често ще чувате шум до приглъщане. След първите няколко по-плитки засуквания, бебето ви ще започне да суче бавно, ритмично. Понякога ще има паузи. Ако видите, че се образуват тръпчинки на бузите или чувате кликащ звук при сукане, както и когато наблюдавате ареолата ви да се движи навътре навън в устичката му, трябва да се постараете да отделите детето и отново да го сложите на гърда. Като при това, наблюдавайте да засуче по-дълбоко. Оставете детето да сучи колкото желае, докато само се отдели от гърдата и изглежда сито и доволно. Или заспи.